гледа си нормално натам, насам и както си искаш. Аз ти казах кога. Добре, сега. При мен е Емилия Йорданова, по-известна момичето, което кара тротинетка в центъра на София и по магистралите. В интернет се появи едно брутално видео, бих казал наистина много брутално видео, с участието на теб, на Циценеца, на Тодор Куката и на още няколко момчета около вас. А причината е гавра с едно непълнолетно дете, което видимо няма 18 години. Кадрите са заснети в един от големите молове в Пловдив. Първо, моят въпрос към тебе е: ти как се запозна с Циценеца и с Тодор Куката? Как започнахте да имате приятелски отношения и да стигнете до там да правите и видеоклипове, да ги разпространявате онлайн? Стигна се до там, че първоначално аз много исках да се запозная с Тошо Куката и с Чеченеца и с Чеченката най-вече, защото знаете, аз Чеченеца много харесвам, защото е едър, висок, хубав мъж. Аз такива едри харесвам. Като цяло стигна до там, че Тошо Куката запознах първо, писам и той първо да запознае с мен. Аз запознах, при поканата естествено зарадвах се, ще станем хубава група. И така започна нашата комуникация, след което ние се разбрахме, вече той ме извика да хода в Пловдив да правим някакво видео, след което той искаше да е скандално, да стане фурор в мрежите, но не знаех, че толкова сериозно, защото аз не знаех, че това момче има проблем, че това момче е непълнолетно, първото което, и че това момче едва ли не може да е било и заплашено пред това, или не заплашено, ами принуждавано да направи това нещо. Само да уточним първо, кога се случва това нещо, т.е. кога отивате в мола в Пловдив, кога се запознавате с това момче, ти как... Моя въпрос е, вие как намерихте това непълнолетно дете, което е връзано с Каишка и го размятате по мола? Къде го намерихте това? В самия мол ли го намерихте това дете? Не знам. Къде се случва това? Честно да кажа, аз не знам, на 3 април вечерта отидохме в мол Пловдив да записваме, да се срещаме с Чеченеца и Тошо Куката, да си говорим и да общуваме, но не знаех, че толкова сериозно въздействие ще се създаде този клип, и като и за хората, и за общественото ми. Доста лошо стана, защото детето се оказа с проблеми, детето се оказа принуждавано да участва в този клип и също така детето се оказа и непълнолетно, което означава, че закона е на страна на детето. Добре, ти каза принуждавано и че те накарали на сила да участваш в този видеоклип. Кой те накара да участваш в този видеоклип? Важно е да го кажем, тъй като в момента знаем, че МВР и прокуратурата са започнали незабавни проверки във връзка с медийни публикации. Колегите от сайта 7news.bg публикуваха първи тези кадри, наистина брутални кадри, но кой те накара да участваш в това видео? Кои бяха тези, които ти казаха: Емили, елай си снимай, ако не стане лошо, примерно? Какво се случи? Важно е да го кажем, защото хората се вълнуват. Да, Тошо Куката ме накара да участвам в този клип. Аз първоначално ми беше неудобно, виках как така ще направя такова нещо. Но той се настояваше, искаше да стане фурор и гърмеж в социалните мрежи. И аз викам, ами добре, то да, нали, понеже аз се страхувам от такъв тип мъже и реших да участвам в това нещо. Ама не, ако знаех, че момчето е болно и има проблеми, нямаше и се съгласа изобщо какво ще да става. Ще да кажа не, да откажа и толкова. Защото аз се притеснявам от такива неща и не съм по тези неща. И плюс това аз ненавиждам садомазо. Ненавиждам. Видяхме в интернет стари кадри на това момче, което вие го водите с Каишка и на което му мятате часи по земята и той ви ги носи и му викате тихо куче. Видяхме кадри, че това момче преди време е било малтретирано. И тези кадри още повече възмущиха гражданите. Все пак за финал да те попитам... 21 век сме, хората те познават като момичето, което кара, момичето или момчето, което кара тротинетка. Не, подчертавам го и от двата да... Момичето. Добре, подчертавам го. Не, подчертавам го, защото хората си казват и двете неща. Момиче, не, няма и двете, защото ще ги прибия. Няма да ги биеш. Нека да те питам пак. Който ме нарича момче, ще го застреля. Аз съм момиче. Тихо, че сме на живо, такива неща, не. Да те попитам следното.
Ако сега прокуратурата и МВР дойдат и ти кажат, че си обвиняема и че ще те разследват, какво следва от тук нататък? Ще продължиш ли да правиш видеоклипове? Ще продължиш ли да си пускаш лайфове? Хич не ми пука от това, защото аз не съм виновна. Ще им кажа, не ми пука, аз не съм виновна, аз съм била принудена. И не ми пука. Мен не ме е страх нито от полиция, нито от прокуратура, защото аз не правя незаконни неща. Нито се занимавам с наркотици, нито се бия, нито изнасилвам, нито убивам хора. А след тези кадри някой звъня ли ти от Тодор Тиценец, тези хора някой звъня ли ти, някой заплашва ли ти, каза, че си получавала заплахи след тези кадри? Какво се случва след тези кадри? От... За сега никой не ми е звънял, имам май пропуснати от Тодор, но не смея да дигна, защото се ме е малко страх. Емилия Руданова, благодаря ти много.